Ще се предприемат ли някакви действия, защото всяка година положението е едно и също, а миналата седмица румънски гражданин загуби живота си тук в близост до магистралата? Здравейте, аз не мога да се съглася, че е едно и също. Наистина е много е натварено. Ние и затова дойдохме с министър Стоянов, за да видим какво е точно положението. Но ако посетите, ще видите, че са взети мерки. Не е същото като преди. Разбира се, че може да стане още по-добре. Тук се шегувахме с колегите от Гърция, че най-добре ще стане като влезем и в сухопътния Шенген, но така или иначе до тогава и тук имаме някои идеи, които сега обсъдихме и с министъра, и с колегите от Гърция. Те може да се разделя по-рано потока на държави членки и на трети страни, защото различни са проверките, както знаете, за такъв тип държави. Така че това е едно, и другото, че с временни пътни знаци може да се ограничава от по-далеч на магистралата скоростта, защото иначе тук се образува една етапа от магистралата. Всички идват и тук стават фуния. Става фунията тук на границата, така че подробности министъра ще ви кажа. Успяхте ли да чуете мнение от хората, които изчакваха реда си, за да преминат контрол на граница и да отпътуват за Гърция? Специално с граждани наистина не съм разговарял, но така с колегите, които ежедневно са тук на терен. Това, което аз имах като информация, което в момента ми го потвърждават, че максимум по около 30, максимум 40 минути да се налага изчакването, но все пак сме в изключително активен сезон. Има множество граждани на Сърбия, на Украйна, на Молдова, на Румъния, които в момента пътуват в посока Гърция. Това, което действително е проблема, е реално фунията, която се получава, слизайки от автомагистралата. Точно по тази причина току-що вече оговорихме среща между областно пътно управление, областна дирекция на МВР, както и ръководството на гранична полиция, които имат някои виждания и реално идеи как може да облегчим по възможност самото КПП, без да спираме изрично гражданите, а така да се движат с една много по-ниска скорост. Мислим, че ще го приложим този вариант пробно, евентуално за ден-два, да видим каква е ситуацията, но аз лично считам, че на фона на този наистина изключително сериозен трафик, мисля, че изчакване в порядъка на 30-40 минути не би следвало да създава неудобства за който и да било. Наистина трафика е много засилен, и очакваме, така по мое мнение, и всяка година следа ситуацията, че август месец ще бъде още по-натоварно, тъй като това е най-тежкият месец от към отпуски. Другото, което прилагаме често с цел да не се получава такова струпване, работим на принципа на облекчените проверки. Това е един от механизмите, които гранична полиция прилагат съвместно, реципрочно с колегите от гръцката страна, така че той също ни помага максимално бързо да изнасяме потока. Но мисля, че с това, което сме така заложили като идея, и ако сработи, така ще има облекчаване на трафика. Ние поддържаме ежедневен контакт с граничните власти тук на територията на община Петрич и смея да твърдя, че получаваме голямо разбиране в тяхно лице по отношение на нашата работа. И аз мога да твърдя още едно нещо, че полагат всички усилия трафика да така бързо да минава и да се правят нужните проверки от към оборудване и от към служители. Всичко нормално ли е и достатъчно ли е, за да се покрият нуждите на един от най-натоварените пунктове? Да ви кажа честно, никой до момента от ръководния състав, както тук, така и в главната дирекция, не е заявил, че имат някакъв проблем чисто като щат, като структура. В момента колегата ми каза, че работят на 6 трасета, което е максимума. Реално тогава, когато се наложи и в такива дни, в които е изключително интензивно, ние изпращаме допълнително служители на гранична полиция, които съдействат, но успоредно с това имаме оговорка и с колеги от митницата, които те също отговарят с по-голям брой служители, така че правим всичко, което е възможно, работим на максимални обороти. Благодаря ви.